остава да видите. За кожата на един бизнесмен. Ексклузивно интервю на Сашо Диков с Гриша Ганчев. ДДС схеми, поръчкови арести, поръчени убийства и футболни интриги. Разговор за мъже, не за момчета. Уважаеми зрители, започва едно наистина уникално интервю, което направихме, записахме пред седмица, защото минути след края на интервюто Гриша Ганчев отлетя за чужбина. Той ми връчи цял наръч от документи, ето ги тук, в които става дума, че още от края на 2009 година е писал до министър-председателя, до Дянков, до НАП, до Цветанов, с обявяване на всички главни действия чрез по контрабандата с захар, три имена, егенета и така нататък, след което по-късно арестуват хора от неговата фирма. На него му повдигат обвинение за рекордна сума като гаранция. Гледайте, уникални неща. Ще видим, ще стане дума за пръв път и за новите собственици на Левски и какъв СМС е получил от един от новите собственици. Така че, наистина има какво да се види. Страшни неща ще чуем. Страшни. Тук се намираме на 15-ти етаж на Litex Towers. Много купешка работа. Купешко като страхотна обстановка, наистина страхотно направено. Някак си, как да го кажа, там от Ловешкото село, едно Ловешко село си тръгнал до Litex Tower и до американския тип офис, който си направил тук. Добре звучи, някакси. Модерна работа. Модерна, наистина да. Страшно модерна. Да. Кажи ми, наскоро каза, че държавата е фалирала. Какво имаш, какво искаш да кажеш, какво мислиш? Казвам, че наистина е така. То като застанеш на булеварда и видиш, че се движат само леки автомобили, няма товарни камиони, това ти говори. Но по-важното е следното. Каква ще е от тук нататък диагнозата за българската икономика? Или тотално се превръщаме в консуматори, или новите, които ще дойдат управляващи, точна и ясна програма за следващите 10 години, не след като се смени пък приемано правителството, следващото да дойде, кае, отричаме го той. Защото демографският срив, първото, и бомбата, която е заложена в пенсионната система, е такава бомба със закъснител, която след около 7-8 години, по мои прогнози, държавата ще трябва да взима и кредити да плаща пенсии. Нормално, мога да ти го кажа даже. Около 5-6 милиарда на година е дефицита, защото в България работят колко? 1 700 000. Колко хранят? 6 милиона. 3-4 пъти повече. Така. И като ги сметнеш те осигуровки, които се плащат, нали, на бюджета пенсионните, те до никаква степен не покриват парите, които са необходими за пенсионерите. И с масовото текучество на млади хора, които всяка година напускат, реално, защото няма къде да работят тук, какво се получава, че след 7-8-10 години максимум ще останат да работят 7-800 хиляди от една държава и ще имаме, да кажем, едни 5 милиона и половина, които трябва да се хранат. Откъде пари? Няма пари. И какво трябва да се направи? Значи, новото правителство, без значение кое, без значение цвят, мирис и т.н. сядат и казват, търсиме широка обществена, политическа и нам си каква подкрепа. И първа стъпка това правиме, втора стъпка това правиме, трета стъпка това правиме, докато за следващия 10 годишен период да се знае, че и там, като идват при тебе в студиото, им слагаш и на голяма табела на политиците. Вие стимулирайте производството. Защото ние трябва да почнем да произвеждаме. Да произвеждаме, да се насърчат производителите, българските производители, който иска от чужбина е добре дошъл, но производство, а не търговия и алъш-вериш тук, както е
Все едно сме капала чаши. Държавата се превърна на капала чаши. Това е цялата истина. Не е ли така? Според теб как е? Ти имаш интересен опит, си спомня наскоро в едно интервю. Говореше за турски интересен опит. Имал си среща, доколкото разбирам, в Турското министерство на земеделието. Значи, виж сега, има най-различни икономически модели, които могат да се приложат. Нали? Не сме ни измислили топлата вода, или пък сме най-големите капацитети. И бразилския модел може да се приеме, и турския модел, който е много успешен, и китайския модел може да се приеме. Въпросът е, и той главният въпрос е, има ли политическа воля за това нещо? Защото ако няма политическа воля, нищо не може да се получи. Постоянно ще си играем на Левски, на ЦСКА, кой е по-добър, кой е такова, и нищо не се получава. Значи, точна и ясна програма, но с ясни цели. И въпросът е да се извадят хора, които ще я приложат програма с хора с капацитет. Дай примерно, простичък пример, да кажем от турския модел. Ами ще ти дам един пример. Значи, Турското министерство на земеделието са направили един инвестиционен фонд. Така. Държавен. Да. Към Министерството на земеделието. 8 милиарда му е в първия 4-годишен програмен период на този фонд, в който се казва следното нещо. Ако искаш да се занимаваш с производство, ние те финансираме, купуваме ти машини, съоръжения, правим ти дълготрайни материални активи и така нататък, и така нататък. Ти само работиш 6 години, ти ни плащаш лихва на държавата, и от 6-та до 10-та година вече държавата си събира главницата. И когато има строг контрол отгоре, вече се вижда, че ще има и някои, които нямат качества, нали, примерно, да са бизнесмени или да го развият проекта, но ти какво губиш? Значи, парите са инвестирани ти. Той не може да си вземе сградите, машините, тюно, или пък да ги разпродаде, защото няма това право, и да си купи къщи, коли, тюно, и както направиха на времето тук доста хора. Взимаха кредити от банките, накупиха си коли и къщи и нищо. В същото време, от толкова много предприятия в България, значи, ние сме уникални разрушители, човек. Каква воля трябваше да имаме да разбием толкова много предприятия за 23 години? Всичко, вместо да ги реновираме, да сложим нови технологии в тях, да използваме сградния фонд, който струва много пари, всичко заминава в канала. И в крайна сметка от Кавзор дойдоха голямите световни компании и влизнаха на нашия пазар да си продават стоката. Да, верно, малък пазар, малък, ама си е пазар. Защото всички войни в света за какво са станали? За жени и за пазари. Не, за друго няма война. И полека, бавно, но славно напревръщат в един консуматор. Поне аз така го виждам от моята камбанария. Когато държавата не обръща внимание на една контрабанда, толкова груба и нагла контрабанда, със сложни думи обрисувана, вътрешно общности доставки. Какво значи то е? Да мек в рамките на Европейския съюз. Ми да, в рамките на Европейския съюз. Ма даде, нашите стоки, като тръгнат от тук за Германия, там как хората и контролират, се събират вземанията и ДДС-то. Колко пъти с Дянков, колко срещи, какви ли не писма. Ма аз мога ти ги покажа, ако искаш. Искам, да. Искаш ли? Искам. Ето, ще ги покажа. Гледай какво става. Като почнеш 8.12.2009 от Асоциацията на търговците на захар и еликоси до министър-председателя на републиката. Това е малко след като ГЕРБ идва на власт. Това е 2009 година. 2009, 8.12, те юли месец дойдоха на власт. 15.5 до Националната агенция за приходите. Пак. 13.5 пак до Националната агенция. Вече на другата година. Да. Така. Жалба от Асоциацията до председател защита на конкуренцията. Пак 2010. До Симеон Дянков. Пак 2010 година. 15.6. Да. Туре, в какво? Така. Не... Ето, гледай следващата. До министър Цветан Цветанов. 15.6 и вице-премьер. До Национална агенция по приходите. Следващо. Само ми кажи... Защото това
ще ни вземе 4 часа до министъра на земеделието и храните. 19, и пак до министъра на вътрешните работи. Значи не сме писали само до Барозо и до Светия Синод, но никой не ти обръща внимание. Хората ти казват, Брюксел каза, ама Брюксел ако ни каже, фали са от 15-ти етаж надолу с главата, защото в крайна сметка... Значи тук гледам само единия, уважаеми господин Цветанов. Приложено представяме на внимание, защото тук има ЕГН-та, без камерите да ги... Приложено представяме на внимание, това е списък на лицата с основно участие в описаните схеми. Лиляна, Иван, Хованес... Не ги четете, работи не са толкова важни. Важното е, че тук е важна технологията. Технологията е важна защо? Защото успяха за толкова кратко време да разбият българската захарна индустрия. Аз апелирам към теб да извикаш хора от месарския бранш, от други браншове. И от това да ги питаш по същата схема, от пилищарите, примерно, дето пилите гледат, и т.н. По същата схема им разбиха производството и на тях. С вътрешно общностите доставки. Добре, обясни само за публиката, защото и на мен не ми е много ясно. Как на практика се... Схемата е много проста, човек. Ето ти е схемата. Значи, тук имаш Европа, тук имаш България. Стоката, като дойде от Европа за България, поне сме общ пазар, митницата ни я проверява. Няма право да я проверява. Да. За да свободно движение на стоки, стоки и капитали. И капитали и хора. И услуги и хора. Идва в България, тук я чака фирма майка, примерно. След това се нареждат разни фирми бушони, правят си разни счетоводни схеми и тя отива в големите вериги. Големите вериги, тя им се продава с данъчен кредит. Той начислява ДДС-то и взимат фактура. Обаче, ако не е внесено тук по веригата някъде, закона казва следното нещо, че голямата верига трябва да плати. Или малкото магазинче, което е купило от тях. И какъв е парадокса? Когато отиде в голямата верига, отиват данъчни да проверят дали това ДДС е начислено, дали е платено, но и обаче тук по веригата са издънило. В голямата верига, като почна да ги проверят, о, вие ни пречите на бизнеса, ние сме западни големи инвеститори и т.н. и т.н. Посланникът тича при министъра, тича при министър-председател, ако ще т.н. и там вече матча е приключил. Тези хора, фирмите са им, офисите им е багажника, прибират си нихуя проценти, 20% е марша на ДДС-то. На всяка една стока. Ай, захарта е 800 евро на тон. Ами месото като е 3500 евро. По 20% колко пари са? Дрога и оръжие да продава, не мога да ги изкара, отколкото това. Голям бизнес, слушай какво ти кажа. Но когато те продават на Байван, примерно с малкия магазин, и видят, че фактурата е менте тук, че не е платено по нея, Байван по закона го плаща. Ама Байван няма посланник зад гърба си. Тъй, че много проста схемичка. И тази схема, ако продължи още 2-3-4 години, край с целия български бизнес. Добре, а захарта откъде я взимат? Така, че... Полша, Унгария, откъде се сетиш? Страни членки на Европейския съюз. Тук основно контрабанда се прави от Гърция. Добре, де. Ти вярно ли, че и четирите твои завода захарни си ги затворили? Да, затворени са. Е, сега тук ще се опитваме другия месец да мъчим да пускаме един. Но това не е... Нали ще кажа, тай той плаче като девица за такова. Това не става просто само за захарта. Аз ти говоря за абсолютно всичко. Това е цялата... Ти пишеш писма до Дянков и Цветанов, следствие на което малко след това теб те обявяват за ръководител на организирана престъпна група, арестуват си контрабандист. И контрабандист, да. Ето ти и... Ти пишеш на Цветанов имената, сегенетата, хората, които се занимават с тази работа. Да, и вземам функциите, но явно съм сбъркал. Това не е толкова важно, кой е бил арестуван и за какво е бил арестуван. Аз съм благороден човек и нема... И въпросът е да изсветлее този бизнес. Защото румънците имаха същата тая история. Извинявай, само че защото е важно да разберем нещата. Арестуват ги от твоите хора, включително сина ти. Стояха два месеца, държаха и два месеца
в ареста, след това ги освободиха поради липса на престъпление, е формулировката на съда. Не с промена на мярката за неотклонение, а без никаква мярка ги освобождават, защото нямало престъпление. Така каза съда. Така каза съда. Да, не прокуратура, съда каза така. Така каза съда, ние вярваме на съда. Но това е това нещо, явно е разпоредено на БОПа да работи, да бори контрабанда и т.н. И сигурно някой си е помислил и той Гришата много плаче за бизнеса, ама я чакай да го видим при него. Къде е, що е. Като толкова плаче. Като толкова плаче, но то виж какво излезна сега па накрая. Значи ние ходим, съжалваме да гонят контрабандистите, пък сега баш шефовите на той БОПа ги разследват за... За какво си? За корупция в особено големи... Да, пак за контрабанда, но само че на пак такова подобно на захарта, само че с други ефекти, след като го консумираш. И тогава на кой да се оплачим ние? Кажи ми, ние на кой да се оплачим? Добре, ти разбрали фактически как те изработиха? Нима интересува, аз не търса какво е станало и що. Аз съм гармян, заекта гармян. Не ме интересува, но въпросът е следния. Ще правим ли бизнес, ще създаваме ли работни места или ще закриеме и малкото, което е останало. Значи, това са въпросите. Защото аз говоря с документи, аз не говоря бла-бла-бла. При положение, че за този период от време ние сме внесли в бюджета 222 милиона лева. За 5 години си бил... Да, периода е от 1 януари 2007 до 30 декември 2012. Ето ги. 222 милиона лева. И какво ще излезе сега? За 2013 това няма да работи, нали, за воите. Нито моите, нито на останалите колеги в бизнеса. Бюджета ще вземе нула пари, защото те, дето офисите са им багажниците на колите, те са над нещата и не обичат да плащат сметки. Сега ще ме питаш дали има някой да ги покровителства. Аз си мисля, че нямат капацитет да свършат тази работа, да се опре бизнес. Не вярвам на най-високо ниво да има някой да каже, аз ви си прете контрабанда, тюно и пък мен да ми съдъни бюджета. Мисля, че е липса на компетенция. Защото румънците го имаха същия проблем. Обаче, фанаха там гранична полиция, направиха си финансова полиция и го решиха проблема с вътрешна доставка. Е така, на границата отиваш, регистрираш се, оттам веднага сигнал в данъчното, сигнал в министерството им, и те имат агенция по храните и снимка на шофьора, кой вози стоката, къде отива, в кой склад и край. И хората си събират парите в бюджета, няма контрабанда вече и са щастливи, докато нашите предприятия гинат едно по едно, като Гюро Михайлов на барикадата. Ти си дал един пример, наскоро дал един пример, че при 6 милиона българи или 7, 6900, да, имаме 200 хиляди чиновника, Холандия с 12 милиона имат 40 хиляди. Това е основен проблем, но тук трябва да имаш, както викат сърбите, топки да го направиш. Нали, това е страхотна реформа. Аз мислех, че са 200 хиляди, обаче после ме поправиха разни хора, ми се обадиха и ми викат, не са 200, около 230 хиляди. 230 хиляди чиновника в държавичка при работещи 1 милион и 800 хиляди. За какво говорим? За какво говорим? 2 милиарда всяка година от бюджета в канала. Но кой според теб политик ще има топки да го направи това нещо? Да каже, отутре администрацията е 30 хиляди. Той губи 200 хиляди гласоподаватели. На секундата, примерно. Да. 200 хиляди плюс семейства стават... Но тук е вече, трябва наистина един, идва и казва. Но той ще остане в историята, ако е направи реформата. Според мен, да. Аз си мисля. Добре, ние сте чакаме... Удря по масата и казва, от днеска правим ги, айде не са 30-40 хиляди ги правим. 50 да са? Ти влизава си в някое министерство. Там излизат като мравки. От всяка една стая по двама, трима с папки, такова, идват иди наляво, надясно. Ама работят много. Невъобразими зулуми се правили на ниските нива. О, те там са нещо страшно. Държавата го лъжи, че му плаща,
А той е лъжи, че работи. Отиваш, той не е в настроение, пък скарал се вкъщи, пък нещо, изкарва си го там на хората. Това са държавните чиновници. Виж, синът ти е завършил в Лондон. Да. Не знам, вярно е, че си го... Там е имал предложение да започне заплата 1000, не знам колко паунда на седмица. Така беше, да, но... Но той, дядовците са му работили тук, баща му работи, той трябва да работи тук. Както и ти си върнал твоята Петя да работи тук, тъй и аз съм го върнал. Той трябва да знае, че е българин, защото в крайна сметка, какво като остане там? Тук. Дето е... Тещеря ми каза, каквото и да направя в Англия, ще ме гледат като трета ръка човек. Винаги са трета ръка хора. Чуденец ли си, той никога. Камъка си тъжи на мястото, старите хора са го казали. Добре, ще... Много умни мъдрости. Не ти ли е казал, като излезе от ареста ви, затова ли ме на ви да дойде? Ама той няма как да ми каже. Какво значи да ми казваш? Ще стои тук и ще се бори. Нали? В крайна сметка, аз си мисля, че трябва да се подобрят нещата. Защото ако не се подобрят, виж какво казва Евгений Дайнов. Лятото, вика, след изборите може да се наложи да затваряме бурканите. Да чакаме още по-тежка зима. Хенчо Стойчев каза, както е тръгнал, някоя сутрин ще усърне на барикади. Такава мизерия, ти не си била в провинцията. Скоро. Иди се поразходи да видиш за какво става дума. Значи, меко казано е, че гледаш едни хора, обрудени хора, оттрудени, дето те нямат ни... Яснота, какво правиме за утрешния ден? Разбираш? Просто предали се са... Е така, предали се са от света. Е. La situazione politica non è buona. La situazione economica non è buona. Значи, пълна реформа на целия пазар в България. Това е моето виждане. Либерален пазар. Да могат 20, 30, 50 фирми да продават ток. Да има конкуренция, за може да падат цените. Как няма да протестират заради тока? Какъв шанс имаш? Никакъв. Плюс той, далаверата на века в енергетиката. За последните 3 години са изчезнали към 650 милиона евро ток от държавата. Аз чух нещо 11 милиона мегават часа или какво ли нещо, някаква цифра скоро. Да, правилно си чул. И се разровете ви, журналистите, да видите за какво става дума. Значи, когато има притвареност на системата, имаме споразумение с разни комшии тук, да им даваме тока е така. И после те трябва да ни го връщат. Ни пари са ни дали, ни тока са ни върнали. Но сумата е към 650 милиона евро. И ако нашите служби са го проспали това нещо и на най-високо ниво е проспано, майче... Това е невероятно да... Вместо с тези 650 милиона евро да си стабилизират компанията, не която не знам колко са и борчовите милиарди нещо. Нещо, да. Може би това е единствената компания в света, монополист, която има борчови 2 милиарда. Ма ние сме уникални. Аз ти казвам, че ние можем да разрешим и Европейския съюз, българите. Ние сме уникални. Какво представлява? Защо бе? Дай някакво обяснение. Човек. Всеки да приберем и никой не мисли да мисли. Ти беше казал, че сме по-крадливи от циганите. Ба къде не сме? И крадем с такова. И така и вънка. Сметките, нали, слагаме по сметките и диплиме и това е. И чакаме в засада. И ако се появи някой, примерно, дето да иска да направи нещо и да такова, бам с секирата по главата и това е. Значи, аз... Не можеш да не знаеш теб защо те удариха. Абе, не ме интересува за какво съм удари. Може ли удари и съм? Не си се разбрал сигурно. С Бойко ли не се разбрал? Ама какво има да се разбирам с Бойко и с Бойковица? Какво има да се разбирам? Говоря си по телефона, сутринта пак съм говорил с него. Какво има да се разбирам, като тук въпросът е... Не си дал пари ли? Екипа е важен. А как ще им дам пари? На кой ще дам пари? За какво да им дам пари?
Или за да ти оставят на мира, да можеш... Ама на мен кой ме е дал пари? Ти на... искаш да кажеш, че на ГЕРБ не си дал пари? Бе, как ще дам пари? Ти не... Ти си ненормал, ти не ма пусна. Как ще дам пари? Аз давам пари по моя воля, ако имам, примерно, някой си харесам, някой мажоритарно, отивам и си му викам, искам да ти помогна, ето и на моя си глава. Ага. Как ще му дам пари? За какво да им дам пари? На БСП предполагам, ще ти помагам преди. Че са ми в анализ и аз пратих майка му и му казах, викам, ще стои там до избори, до следващи избори и т.н. Защото аз знам, че той не е направил нищо. Там и другите момчета не бяха с него. За какви глупости говорим? На никой няма да дам пари, защото на мен никой ми не е дал. Нали, аз си ги изкарвам парите с много, много труд. Добре, те що ли те арестуваха? Ти си шефа на престъпната група, оплашиха ли се? Какво стана? Що ли те арестуваха? Еми, не знам, по-симпатичен съм им бил. Не да знам. Сега мога ли да съм им главата им? Той ме извика Флоров и ми каза 500 000 лева гаранция. Викам, окей, няма проблеми. И ма пусна нищо, човека ми не е кал повече. Викам, му има тъй контрабанда, той да, ще вземе мерки. И това беше. Ние сме говорили в БОП 5 минути с тебе. Добре, не моля, че ли се си намитира от един... Не, не съм му кал нищо. Викам, заблудили сте се, здраво. Викам, тук говорим за документи, а не е рекал, казал и понеже да слухтиме. Нали, слушали телефона, а да, не бил говорил с някой, кога ще носи парите, ще говори като му е дал стока, как няма да си иска парите да плаща. Но техните фантазии... Да, не е синът, нали? Да. Техните фантазии работят. Те от думата вече я перифразира, защото това чули, нали? Добре ли се? Каквото и ти не виждаш и... Виждаш какво става. Цялата държава подслушват. Ами, че те... Утре, примерно, си решил да пуснеш леко любовно еротичен СМС някъде. Нали, на някой колежка и тя случайно е направила пътно-транспортно. Ми, ти си готов. Ела тук, че ми трябваш. Нещо не си ли правиха устата, но все пак пари да искат от теб, от управляващите? Няма такова нещо, защото те знаят, че това не може да се случи. Е, подхвърлиха ми, тук дойдоха двама господина, ма ние можем да оправим работа. И викам, махайте ми се от главата. Нито пари имам за съди и прокурори, нито пари имам за политици. Това е положението. Отчие ме дойдоха, казаха ли? Ами казах, господаря ви, дето ви е пратил. Викам, сигурно ми знае ва и телефона, да ми се обади той. Така млади момчета бяха доста еродирани. А ти знаеш кой ви е пратил? Не, не съм ги питал. Ага. А те какво викат, че ще оправят? Малки сте, още викам да разговаряте с мен. Викам, господаря ви, дед ви е пратил. Сигурно ми знае и телефона, нека да ми се обади. Викам, ще говорим. А казах ли за колко пари? Не, не са ми говорили. Но дадоха да се ли, че мога да оправят? Не, ние можем така на така, ние... Викам, не разкарайте се. И това беше. Аз съм решил 94-та година зулум никога няма да направя с държавния бюджет. Защото там винаги следите остават. И не може те са на власт, ще ма яхнат. Сменят се те, идват другите, пък те ще ма яхнат. По-добре плащай си на държавата, за да ти е чиста работа. И винаги и моите деца, и всички тук, където работят, аз ги възпитавам последния начин. Трябва да имате чувство за достатъчност. А не да си лако, малчен или тъй. Защото виждаш какво става от лакомия, от алчноция, за власт, за пари, докъде отиде държавата. Добре, да е. Предполагам, ще признаеш, че на времето продаде бездостатъците или даде ги под найем, защото те натиснаха държавата да те рекетира и вече ти... Да, но пак не съм платил и пак все едно е също. Значи той този филм се играе явно през 10 години да се прочиства лошата кръв, разбираш ме. Окей, няма проблеми. Въпросът е, че тогава се виждаше някаква перспектива. Всякаква перспектива се вижда. Едни сложни приказки, мрън. Що никой не помисли за... Е, сега, аз ако съм, няма кой да ги поеме, животновъдите да направят една партия. Защото те са отхвърлени
от всякъде. А къртовски труд целогодишно. Сега за Великден агнетата се внесаха от чужбина по веригите. Нашите производители какво ще правят? Те, дето гледат овцете. Месо се внася от чужбина, телешкото нашето, живи телета се изнася за... Живи телета на безценица ги изнасяме за Албания. И какво правим ние? Значи, едем на хората 15-20 годишните замразени меса, а в същото време свежото месо, албанците поне са по-глупави от нас и ядат пресницко месо. Абе, хора, вие искате ли да закрием животновътството? Защото 89-та година 10 милиона и половина овце, сега са 800 хиляди. 89-та година 3 милиона и половина крави, сега са 300 хиляди. Млеконадойни, месодайни и т.н. Какво правим? Кози от 2 милиона 89-та, 50 хиляди. Какво ще еде то с народ? Да. Лук внасяме, моркови внасяме, чушки внасяме, домати внасяме. Окей. Постоянно плачеме, че сме зависими от руснаците, защото всички енергоносители не се внасят от Русия. Да. Е, окей. Ние какво можем да им предложим? Ние една консерва не можем да предложим на руския пазар. Ние какво можем? Да иди политика в Русия с самочувствие и да каже, пичуе, абе, взимаме нефта от вас, взимаме газ от вас, обаче, айде той месо, ако обичате от нас. Е, взимете тези консерви, айде домати да ви дадем малко краставици, защото това можем ние да направим. Ние отиваме и какво им предложим? Един... С извинение. Нали? А пък сме зависими. Отявам се, моя, свалете ми газ. Там е такова. Се прави така. Добре, Гриша. Последно, кажи ми, защото аз не разбрах. Да. Тапиш ли си скоро, като кажеш, че там дошъл, Пламен Остинов при теб да те убива, па ти казал, че го прати Алексей Петров да те убива. Да, то е вярно. Той идва при мен. Говорихме. Това е момчето си за мен. Века, но аз няма. Това беше цялата работа. Истинато. И да ти вярваш, че го е пратил Алексей Петров? Ема аз откъде да знам, аз съм в главата. Той дойде, докара го едно момче, беше бурче при мен на времето. Нали, вика, иска да говори нещо. Кажи, ми така е, така, платено ми е. Окей. Ти какво си решил? Искаш ли, викам, да ти дам повече, да не мога? Той към не съм дошъл за пари, защото аз съм честен човек. Така ми каза момчето. Вика, просто ти казвам, че няма да я свърша тая работа. Нито пари е искал, нито ми се обаждал, нито сме се чували. А сега говори? За кой искате да... Да, после се чухме след около, колко беше, 20 дена. Той е като луд нещо такова. Окей, няма проблем. Това беше целия случай. Аз съм го описал. Да. Прислужби? Да. Те ме извикаха и ме питат. Вярно ли? Викам, да, така е. Абсурдна история. Еми, абсурдна е, какво да правиш. Гриша, добре, накрая едно от нещата, твоите съм чул за теб, хиляди чудеси. Какви чудеси си чул? Като например, че си дори наркоман. Аз ли бе? Да. Ти болен мозък ли? Абе, може. Минава ми времето, иначе... Стига глупост. Какво искаш да правиш сега? Нищо, какво да направя. Ядосвам съм с мачове и с такива глупости. Защото виждаш и там каква е неправда. Голяма каша, голяма нещо. Еми, голяма каша. Кое има голямата каша, че се самозабравиха разни подуенски там управници. Очите им стъклени. Очите им стъклени. Стъпиш на окото му, вместо да се спука, той все едно, че се качал на скейтборд. Виж колко съди изгоряха и такова. Решили да си купуват фабрики на 8 септември. Демек? Продажно племен, виждаш ли. Щото някакъв си там нов менеджер имали, директорчето, дет си духа перчема, на всяка цена той трябвало да става първи ли намко и като станеш първи, какво ще ти порасне повече или какво ще ти стане. Да. Не наиграли са още. Но не им се сърдя, защото в крайна сметка, нали, те са измислили футбола. И ние трябва да се равняваме по тях. Добре, ти си наясно, няма как да не си наясно с всичките делавери там, съдийски работи, но дърпане на конците отзад. Не, ти казах, бе, всичките те решиха да си купят фабрики на 8 септември.
Така. И изгоряха, нали? И ако продължават другите по този път, и те ще горят. Кой имаш предвид? Ми, това е, че ще се отървем от, от това крадливо и корумпирано племе. Поне докато съм в футболния съюз. Mm-hmm. Нека един от тях да излезе и да каже, той ме накара, аз, Ери, какво си е и що си. А не сега да ми звънат и да ми... Ама ни, господин Ганчев, ма той ни каза, че ни те като дойдали на власт, той такова, ма чакай, бе. Абе, свирете по правилата, бе. Кой ва кара да правите чудеси, бе? Свирете по правилата. Защото те работи, дето ги прави това директорче там, аз съм ги правил при 18 години. И не съм видял бял свят от тая работа. Защото веднага лъснах. Ти на времето, даже преди 10 години, Коци Костединов го беше набил на бъд... Не, той... Мисля, че беше се спънал по-здраво и паднал. Чакай, това са... То, айде, побутни ги малко, ама това са очевадни работи. Ти ставаш се смея. Ти сега си заради тая, заради съдиите са на това държи, заради директорчето, което ги плаши с... Те ми звънат, нали? Ми се звънат да ми се оправдават тук. Някои от тях, не всички. Ма ние, даже и шефове в футболния съюз и те ми се оба. Ма викам, какво ме интересува, бе? Викам, кой ще е на власт и той оно и... Ти още утре ще излеете и ще кажете, че едва или не Ери кой си вая карал. Иска да кажа, че директорито им казва след изборите на 12 май, сега да. Връщаме се на вас и... И пак и... ще си свирите и ще такова, че свират, ама ще свират на Мегдана там, на хорото ще свират, с кавала. Стига глупост. Това ти го обясняват съдиите? Да, те ми го обясняват и такова. Щото имало... директива от най-високо ниво да ставали шампиони. А това не е истина, защото аз ще покажа СМС на един от новите собственици на Левски. Нали? Човека, виж какво ми пише. Искаш да кажа, че има директива от Бойко Борисов да става шампион? Е, не знам от кой. Директива от най-високо ниво. Виж какво ми пише човека. Срамна победа. А, това е човек от новите собственици. Значи, собствениците им имат морал да си признават, че е срам на победата. Наско Сираков каза, беше гост там, каза, че не се знаят кои са собствениците на Левски. По новите собственици имаш предвид руснаците ли? Не, те, българи са собствениците, няма да ти ги кажа. Сега друг път ще ги кажа. Или после ще ги кажа. Темек, че батко вече не е, батко вече е никой ли? Е, не знам кафе, що е. Сега... Тос, който ми ги пращате СМС, е българин. Е, а ти откъде знаеш, че е собственик? Еми, знам, че е собственик. Като сме се заговорили за спорта. Ами, това недоразумение е новия министър на спорта. Казал на Армен Назарян, не можел да му дава държавата заплата, защото нямал диплома за треньор от България. Защото Армен имал от Москва. Той ходи там и изкара една година курс за треньор. И му даваха там диплома. Той какъв болен мозък пък трябва да си. Тръгваш да се подиграе с национални спортове, като борбата, като художествена гимнастика, като гребане. Нали, всичките са поудяли. Щото той вече е краля слънце. Той е сложен за министър. Съжалявам, Сашо, че Алеко Константинов не е жив в днешно време да опише бизнеса, да опише политиката, политиците, да опиши спорта, всичко да опиши. Хубаво да го опиши. Е, това съжалявам. Как може ти да се гавриш с Армен Назарян, бе? Ако му сложа на Армен Назарян медалите на врата, ще се удави веднага басейна. От световни, европейски и олимпийски игри. Цялата ни работа е така, мане. Гриша, приключваме. Богат ли си? Богат съм на идеи, на приятели, и на самочувствие, иначе. Богати са банките в България. За съжаление. За съжаление, казваш? Да. Абе, живота не мина в простотия, Сашо. Това е най-лошото. А и не се очертава да е нещо друго в бъдещето.